В това видео ще ви покажа как се създава събитие, като това може да бъде направено през интерфейса и през Web Content Manager, като процесът е аналогичен. За целта администратор на съдържание трябва да влезе в профила си и да се навигира до страница събития през актуално събития или може да натисне бутон календар в секция начало. Трябва да включи режим на редакция и по този начин се появява авторския елемент "Добави събитие". Когато той бъде натиснат, се отваря форма за попълване на системно име, и заглавие, както така описанието на ивента или на събитието, начална дата на събитие, например 30 октомври в 10 часа сутринта, като крайната дата е опционална. Това зависи от, разбира се, събитието, което ще бъде публикувано. Избираме "Покажи в начало", за да се появи в начало при публикуване. Избираме също тип събитие или категория, тъй като публикуваме събитие в българската версия на портала. Избираме една от 5 зададени категории на български. В случая ще избера култура. При натискане на бутон Save and Close, това събитие ще бъде създадено в чернова и няма да бъде публикувано. При натискане на Save and Publish, то ще бъде публикувано. Както виждате, нашето събитие се визуализира с конкретната дата. По същия начин, през Web Content Manager може да се създаде събитие, когато се отиде в Content, Template Roadside Area, актуално събитие. Тук трябва да се натисне бутон New, Content, Select All Content Templates. Администратора се навигира до библиотеки, Template и се избира календар. Се избира събитие. OK. И тук се въвежда системното име. И заглавието на събитието. Тук аналогично се поставя описанието на събитието. Началната дата на събитието. Крайна дата, ако има такава, или администратор иска да я покаже. Покажи в начало и отново се избира категория на събитието, като бутона Save and Close създава чернова, бутона Save and Publish публикува нашето съдържание. Когато го затвориме, и се върнем в интерфейсът, ние виждаме нашето събитие, че е публикувано. Когато се отвори, то показва съдържанието.